Здравейте, скъпи приятели! С вашите въпроси, съвсем очаквано, по-голямата част от тях са свързани с последната гран-при на Япония, с събитията в нея, с битката между пилотите на Red Bull и Ромен Грожан с Lotus. Първият въпрос, на който ще се спре, на Петър Георгиев, който ме пита защо Марк Уебър не успя да изпревари Ромен Грожан, при положение, че имаше толкова голяма разлика в максималната скорост на двата автомобила. Действително, ако погледна към статистиката на FIA, в онази част от нея, която касае точно максималните скорости, ще видим, че Марк Уебър записа най-високата максимална скорост по време на състезанието в Япония, 308,6 км в час, докато Ромен Грожан бе с една от най-ниските максимални скорости, 297,1 км в час. И е много любопитен въпроса, защо нито в началото на надпреварата, тогава когато Ромен Грожан успя да избяга пред своите преследвачи след изгасването на светлините, нито в финалната фаза с лекота, тогава когато Марк бе с по-нови и с по-меки гуми, не бе лесно за него да се бори, да изпревари своя френски съперник, при положение, че дистанцията в максималните скорости бе толкова голяма. Отговорът на този въпрос е свързан с последните промени в картите за управление на двигателя Renault. С подобни карти разполагат и в Red Bull, но разполагат и в Lotus. И умението на пилотите в лицето преди всичко на Ромен Грожан, в много голяма степен и на Себастиан Фетел, да използват тези последни разработки на Renault преди финализирането на ерата на двигателите V8 във Формула 1 по един великолепен начин. Просто Ромен Грожан излизаше от последният завой след преминаването през S-образната крива и излизането на старт-финалната права по великолепен начин. Така че не даваше никакъв шанс на Марк Уебър да го настигне и да има шанса по време на движението по старт-финалната права, тогава когато има право да отвори и задното си крило, Марк да го изпревари, да бъде с по-високата си скорост от него в момента, в който това трябва да се случи, не в последните метри преди натискане на спирачките. Просто, отново, разлика в настройките на автомобилите не позволяваше на Марк да използва в пълна степен възможностите на автомобила, с който разполага. Защото, пак ако се върнем на тренировките, на различния подход при Марк Уебър и при Себастиан Фетел в състезанието и в Япония, така както беше в Корея, Марк Уебър избра настройки на автомобила си с по-свалени крила, с по-ниски стойности на притискане на колата към пистата. Това му позволяваше да е по-бърз като максимална скорост, позволяваше му да има предимство в първия сектор на пистата, където са бързите S-образни завои, но пък губеше на шикана и след това онова важно ускорение, което трябваше да даде ключа в битката му с Ромен Грожан, отсъстваше, защото просто нямаше достатъчно сцепление колата на Марк в тези фази. Ако продължа отговора на въпросите и свързани естествено с различната стратегия, която бе избрана за него и за Себастиан Фетел, 2 или 3 стопа, големия спор, който се разгоря отново след състезанието в Япония, трябва да се обърне внимание отново на няколко ключови компонента. Кристиан Хорнер с всички условности на анализа, който той направи след финала на състезанието, отбеляза, че всъщност необходимостта от стратегия с 3 спирания в бокса е дошла при Марк заради по-късия му първи стинт, заради първата група от обиколки с меките гуми след стартирането, която се оказала по-къса, отколкото е било предварително изчислено. А пък причината тя да бъде по-къса е факта, че задните гуми на Марк са започнали да се износват повече в сравнение с тези, които са работили върху автомобила на Фетел. Тук много трудно може да се търси някаква конспирация или, как да кажа,
некоректност в подхода на отбора към един или към другия пилот, защото просто при по-свалените крила, задното крило на Марк беше от СПА, такава конфигурация, много близка до това, което бе използвано на СПА, докато при Фетел задното крило беше като в Сингапур, много по-изправено за поста и за войт. Това е разликата в двете коли още преди влизането в квалификацията и развоя на важната част от уикенда в Япония. По-ниското свалено крило на Марк Уебър доведе именно до това малко по-високо износване на неговите гуми в първия стинт, на мекия тип гуми след началото на състезанието в сравнение с работата на гумите на Фетел. Това са чисто технически обяснения, които действително съм убеден, че Марк със сигурност ще прегледа много внимателно и много хора от отбора са наясно с това какво се случи и защо трябваше действително да се отиде на стратегия с три спирания в бокса за Марк Уебър в сравнение с очевидно по-бързата стратегия с две спирания в бокса в Япония. Значи, чисто математически, стратегията с две спирания в бокса бе по-бързата стратегия с приблизително около 8 секунди спрямо стратегията с три спирания в бокса. Защото едно допълнително спиране в бокса отнема на Сузука около 25 секунди. 17 от тези 25 секунди се наваксват в хода на състезанието с по-добрата работа на гумите, по-бързите обиколки, които се правят с нови гуми, които са сменени веднага след избора на подобен тип стратегия с три влизания в бокса. Все пак остават 8 секунди, които дават предимство на подход към състезанието с две спирания в бокса. Всичко обаче пак зависи от трафика и от моментите, в които се правят тези конкретни смени, защото може да се направи прекалено къс първи стинт или много да се удължи средния стинт в състезанието. Много фактори има, които влияят върху едно подобно решение. Но пак се връщам, нали, на основната тема и на това, че има още един въпрос на Валерий Аврамов, който пък се интересува от това как се случи така, че отново неправилната стратегия бе за Марк Уебър, при положение, че автомобила на Себастиан Фетел бе по-бавния видимо в началото на състезанието. Фетел запази по-добре гумите си и остана по-дълго на пистата при първите смени в сравнение с съперниците си. И точно тези няколко ключови обиколки, пак се връщам поне според обяснението на Кристиан Хорнер, доведоха до възможността за него да направи състезание с две спирания в бокса, докато Марк трябваше да отиде на три. По-агресивна, но до някъде също напълно възможна стратегия за спечелване на състезанието, както видяхме в пряката му битка с Гружан, защото в крайна сметка Red Bull искаха да победят Гружан. Направиха два различни подхода с две и с три спирания в бокса. Друга интересна подробност след състезанието в Япония е тази, че автомобила на Фетел всъщност е бил повреден и то съвсем незначително след контакта с Льюис Хамилтън на първия завой, след старта на състезанието, изпукването на гумата на Льюис. Предното крило на Фетел е било повредено, така че всъщност той имал с приблизително 20 аеродинамични точки, един компонент, за който сме говорили по време на предишните ни срещи, в сравнение с оптималната си конфигурация. Тоест, 20 аеродинамични точки, всяка една от които означава загуба на аеродинамично притискане от приблизително една стотна, означава загуба от около 2 десети на обиколка. Тоест, 0,2 секунди Фетел е бил по-бавен в сравнение с оптималната конфигурация на колата си в цялото състезание, тъй като този проблем с пуканото предно крило така или иначе не беше отстранен. Ако при него конфигурацията на колата бе непроменена и в оптимална форма, със сигурност скоростта му щеше да е още по-добра и вероятно нямаше да има изобщо отново това напрежение около този път, различни изборна стратегия за него и за Марк Уебър. Следващия въпрос е на Йордан Йорданов, отново е свързан с работата на автомобилите във формулата в последните състезания, като той се интересува
На какво се дължи превъзходството на двигателите Renault над Mercedes и Ferrari, тъй като видяхме на подиума и в Корея, и в Япония, действително предимно пилоти, които използват двигателите Renault. Какво е моето мнение за тази доминация, вече видима доминация на коли с мотори Renault във Формула 1 в последните няколко състезания, месеци дори, и следващия въпрос е дали тази хегемония оказва някакво влияние върху успеха или на успеха по-скоро на производителите на автомобили в серийното производство, изобщо на пазара. Значи първо трябва отново да се върнем на тези прословути карти за управление на двигателите, за които и тази година толкова много говорим, за възможността, която предоставя Renault на своите екипи да използват по възможно най-добрият начин от гледна точка на съвременната Формула 1 работата на двигателя и като устройство в аеродинамиката, защото тези забавяния на циклите на работа на двигателя, използването на изгорелите газове, наобщо казано, е от ключово значение за успеха в днешната формула. Фактът, че след Red Bull тази година и Lotus успяха да оформят така корпуса на своя автомобил, че да направят допълнителни кутии, които са над пода, непосредствено под местата, на които излизат ауспусите, тези допълнителни кутии извеждат въздух, който е обтича автомобила, и освен това се смесва с изгорелите газове, и всичко това прави една изключително важна аеродинамична, от аеродинамична гледна точка, смес в задната част на колата. Буквално се запечатва цялата струя под автомобила под пода на автомобила, и всичко това се ускорява, намалява се налягането. Lotus, както и Red Bull, успяха да направят точно такива канали и да конфигурират колата си точно по този начин. И сега използват същите карти за управление на двигателя Renault, каквито има и в Red Bull, или с много малка разлика, имат много близки ефекти. Но ключът към успеха не е само в възможността на двигателя да предостави на своите партньори, които произвеждат шаситата, подобна конфигурация и подобни възможности за игра с изгорелите газове, а самата идея на конструкторите да вървят в тази посока. Защото най-така любопитна може би ще е информацията, че и отбора на Заубер от Гранд При на Сингапур използва подобна конфигурация на своя автомобил. Тоест, те също направиха тази специфична кутия върху пода от карбон, в която влиза допълнителен въздух, който е непосредствено над пода, се захваща и влиза в един канал. Една снимка на Любо Асенов пуснахме неотдавна в списанието, която показва точно как е направена колата в задната част на Red Bull. Съвършено по същия начин, с двигател Ferrari, който има различни характеристики все пак от Renault, Заубер в последните състезания постига отлични резултати. Тъй че очевидно не е въпрос само в картите за управление, само в по принцип гъвкавостта на работа на двигателя, която при Renault е едно от най-добрите качества, откакто в Формула 1 са настоящата генерация двигатели, но като цяло просто пакета или съчетаването на работата на двигателя с аеродинамиката и с структурирането на колата води до съответния успех. Пак се връщам на работата на Заубер, от която предполагам, че всички са много впечатлени напоследък. Да, последните резултати на отбора се дължат именно на добавянето на подобни канали, каквито има в Lotus и каквито има в Red Bull, независимо че двигателя е Ferrari, което пък е едно допълнително предимство, като все пак малко по-висока максимална мощност при движение на правите. Два въпроса, които са ми изпратени, не мога да разбера от кого, които са свързани с работата пак на електрониката, на двигателите във Формула 1, изобщо на техническата страна от спорта. Единият от тях е: има ли
ABS в автомобилите от Формула 1 и ако няма защо, няма АБС в автомобилите от Формула 1 през далечната 1993 година. За последно се използваше АБС във формулата, като голяма част от пилотите дори го махаха от автомобилите си, защото го смятаха за твърде неудобен за работа във формулата. Много различно е карането на автомобил от Формула 1 в сравнение с нормалния автомобил. И Ален Прост, например, няма да забравя, когато казваше, че за да използва добре АБС, трябва да спира по-рано, че колата му губи стабилност. Има страшно много фактори, които са с негативен ефект върху управлението на формулата при използването на АБС. Просто в крайна сметка бе решено, че тази система няма да бъде от полза на никого и тя не съществува в съвременната формула. Следващия въпрос е свързан с едно видео, което сме показвали на нашия сайт. Сега ще бъде прикачено долу като линк. От Гран При на Канада с онова прословото излизане от фибата на пистата Жил Вилньов в Монреал на Марк Уебър, където пак има такива следи от неговите гуми, които говорят за това, че евентуално в колата му би могло да се използва някакъв тип traction control. По тази тема говорихме доста. Аз мисля, че и самото видео го коментирахме тогава през лятото, когато то се появи, даде повод за първите коментари за това има ли е някаква система за traction control в Red Bull или не. Тогава голяма част от обясненията бяха свързани с неравностите на пистата, с работата на пилота с педала на гъста, а сега към тази информация се добави почти така в доста голяма степен сериозната вероятност, че наистина Red Bull използват част от енергията при ускоряване на автомобила, за да зареждат кес. Нещо, което практически не е забранено от правилата и което с абсолютна сигурност никой не би могъл да каже дали е точно така в съвременната формула, но е част от тази полемика за работата с traction control на автомобилите на Red Bull, която обаче остава само полемика. Няма абсолютно нищо установено от FIA като факти, което да нарушава правилата поне до настоящия момент. С това ви благодаря за вниманието. Радвам се, че отново бяхме заедно. Надявам се следващата седмица отново да имам възможност да отговоря на всички ваши въпроси.